Жена ми е тук, ходи на козметик, на такова. Идвал съм милиони пъти тук. И е, отсреща е това. Еги танковете. И колко пъти си викам, ще влеза. Такова, ма не съм пуснал SMS тук за паркирането. Иначе вътре с танковете. Сигурно, той джам е отворен, дали тия като минат няма да тако. То много готино за едно време беше долу на... на Патекюшета беше. Ама го преместиха. Ай, къв спре пред мен, е. Джам е отворен там да не вземат да... Хочкис. Гледайте какво малко танкче. Много яко. И тук БТР и тако. Много е готин музея. Ама... Аз вече получавам уплах от тия с скобите. От много време се кана да си купа такъв флекс на батерии. И при следващата скоба направо да я срежа, защото е, това е абсолютно незаконно, което правят скобите. Това са частни фирми, не са общински. На въоръжение в българската армия от 43-та до 47-ма година. 24 тона. Двигател Майбах. Карбуратурен. Жестока машина. Много е готино. А, и един трабант има е там долу. Ха, до самолета има един трабант. Ама няма да хода. Защото тия с скобите са ми толкова гнусни. А, тук пише Кочани. Подуево, Кочани. Това може би някаква битка покрай Кочани е участвал. Танк Шкода. А коя година е произведена това? 10 тони половина. Сброявка. Коя година пише? От 40 до 50. Гледайте, чешки танк. Ма много мъничък. Това вътре е... Как... Колко народ се събират. И в това най-вероятно екипажа е само шофера, казва се водач, не шофер. Водач е и то където стреля. И той си зарежда, той си... Защото е прекалено малко, няма как да... да влезат повече хора, то няма място, няма и за амунициите. Къде да се държат? И така. Ломар, фолио за стъкла. Между другото, аз ония ден, това беше миналата седмица, не знам кога ходих до това, до Холандия да си докарам Пежото. Мисълта ми е, че като отидох от... защото Пежото е черно и много ще му отидат затъмнени джамове отзад. И купих два листа такива от екшена, фолио за затъмняване на стъклата. Ама сега е много студено, въпреки че днес е сега топличко, е сега навънка е много готино времето. Ама тия дни беше някакво много неприятно. Това ти си излиза от вкъщи, като е студено. И въпреки че и вчера вечерта след масажа ходихме на масажи, и ходихме на тайландски масаж горе на Черни връх от Хемос нагоре в локалното пише тай масаж. И вчера след масажа отидохме на бира на Шипка. Вечерта и беше хладничко, защото нали, масажът те загрява такова и
после... Ей, тия са много досадни с тия паяците. И така. Айде, танкова ще го кръстиме това клипче, въпреки че то... Със сигурност е много готино да се влезе, да се разгледа, да се снима, ама... Тия с кобита не плашат. Получавам упласи вече от тях.